Здравейте, аз съм Шарокекс, мене Палма Плей, както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играме едно състезание, което е 4x4 Extreme. Пише, че се минава през планини, да се избере Sand King Colony. Да видим сега. Чакаме последен човек да джойне, по-скоро двама, тук ще джойнва още един. Така, още един даже, добре има малко да си почакаме. И добре, най-накрая започваме. 9 човека от 16, мисля, че доста хора даже се събрахме, ще бъде доста екстремно. Защото има доста блъсканици, то е ясно. Така. Сега само кой Sand King ще избереме? Той е по-големия или той е по-малкия? Там не пише точно. Този, ако искаш. Я виж другия. Я вземи големия. Така. Не. Така, може и така. Добре, ние сме готови. Сега чакаме само другите да направят своя избор. Надявам се всички да са видяли какво пише в описанието. 200 и няколко побери, Соник. Така. И... добре, има един с мотор. Един с мотор и един с она там колата. Само двама са май с различни коли. Така, няма значение обаче. Надявам се на тях да не им е толкова лесно. What the fuck? Какво беше той, бе? Не знам. Нещо Sand King ни стана на кремвиш направо. Давай, тук направо нагоре. Леле. Не. Фак, обръщай. Човек, ти 1000 пъти. Аз не мога да контролирам, човек. Да, бе, знам, ама. О, боже. Това ще бъде отново ние мъчителните. Добре. Нямаше нужда. То по-добре да се беше респаунал. Да, и сега трябва да го направим. What? Защо чекпоинтът е... Няма що. На 9-то място. То чекпоинтовете са ги сложили много накриво. Добре, няма значение, ние си продължаваме. Сега ще се бориме да не бъдем DNF. Все пак доста изоставаме вече. Но то не беше веднъж това удряне. За жалост. Сега има на къде да се бърка. Това все пак пише, че е Sand King Colony, пък ще видиме. Ако този с мотора го мине, повече няма да слушам никога заглавието. Скоро описанието. И започваме даунхил. Мале, леко. Добре, хвана чекпоинта, ама... фак. Това толкова го мразя и така да се преобръщаме. Добре, сега май ще влизаме във водата. Или поне ще караме по кея. Да, тук ще си караме. Проблема е, че другите доста дръпнаха. Ние... там сега може малко да се забавят. Нещо се скупчиха. Оле! Така, тук трябва да го направиш от първия път. То пък, какво тука? Просто се сбутали. Респаун бързо. Тук ми се струваше, че трябваше да минеш отстрани, че ще бъде по-пряко. Плюс, че нямаше и да се респаунваш. Но няма значение. Така ето, че вече настигнахме един. Той или е АФК, или не може да го изкачи. Човека не може да го изкачи. Няма лошо. Защото се е спрял явно и... Оле! Пълна газ сега. Добре. Давай. Ох, тия Sand King-ове. Тук с мотора на тия ще има май най-лесно. Ти на мен така ми си. А то са написали Sand King Colony.
Сега ще видим кой ще бъде на първо място. Дали то с мотора или оя с другата кола, ако е Sand King, вече добре. Май много не ми се вярва. Ох, за колко малко ще да изпуснеш чекпоинта. Този пич си полетя хубаво надолу. Така, тук сега не бързай. Добре, хвана го. И сега и то май ще го хванеш. Да. Добре, 2 позиции напред. Прекрасно. Лека по лека се доближаваме до топ 5. Което на мен не ми е цел, на мен ми е цел топ 3, но няма да стане май. Стигнахме и до 6-тия. Добре, започваме сега друго изкачване на планина. Внимай тука. Мали. Така внимай някой път да не скочи някоя пропаст. О, боже. Къде е чекпоинта, бе? Той не се вижда, а нашият пит си продължава напред. Чак сега осъзнай, сега ще се върнеш и ни бутне много ясно. Да, той ако иска и на диагонално да го вземе. Добре, 6-та позиция вече. Така е като се блее. Това ми стана малко странно, чекпоинта не се виждаше. То така са го сложили на доста гадна позиция там. Само виж къде е първия. Той е... Даже вече не е точно срещу нас. Мале, чекпоинт. То се едно ски караме, човек. Леле, как се размина между борчетата. Ама тук вече нямаше как. Все пак направихме доста добра преднина сега пред другите. Чекпоинт е надясно. Надясно? Знам. Еми, зави. Тук сега гледай sa скалата. Сега ако настигнем и това петия ще стане супер. Ето го бе. На картата ми се струваше, че е по-далеч. Хич не се ориентирам по тази. What? Клонче. За бога. Добре, тук по тия камъни. Внимавай мини от дясно, така. И маси се, пази се. О, боже. Това пак камък, откъде се появи от нищото. А сега да е? Давай нагоре. Да. Това според мен ще бъде супер изи за мотор. Поне така мисля. Човек. Добре, мерси, ама... Да, стигна. Добре. Ама сега какво правиме? Спал. Газ. Добре. Благодаря ти, пич, че ни помогна. Сега обаче за тебе не знам кой ще помага. Така, 5-та позиция. Лека по лека се доближаваме, ама виж къде е първият човек. Той е сигурно с 3 минути пред нас. А състезанието колко мили беше? 7 и нещо. What? Аз си мислих, че 3-4 мили. Да, но то сега в селото мисля, че свършва, не знам. Я виж колко чекпоинта. Още не са много, добре. Само, че виж през какво разстояние ги слагат. През огромно. Така че скоро може да не свърши. Някъде още 20 чекпоинта видях, че стават. Добре, тук са намали малко. Дай през мантинелата. Какво е една мантинела ли не мога прескочи? Добре. Справи се някакъв. Там другите май още не могат да преминат това. Само не знам сега няколко завърши, дали ние ще бъдем DNF или трябва и ние да завършиме. Трябва и ние да завършим. Добре, значи. Не се безпокоя много.
Казах го сега по някое време зави наляво, когато ти се струва най-удачно. Трябва е по-рано, ама няма значение. То не се вижда къде е. Те ги слагат толкова далеч, че и на картата не се вижда. Трябва да завъртиш. Не. Пак тръгна с преобръщанията. Дай бързо, че как имаме тази предина, може да я изгубиме.